Така, да видим какво става във Фейсбук днес. Вътре сме и сега... О, имам покана за приятелство. Не, това сигурно е класната. Я? Не бе, всъщност братовчетка ми е пратила покана. Супер, приемам я как? Ново известие. Николай Шматков харесва вашия статус. Ама аз това даже не знаех, че е станал на статус. Това не ми трябва сега как да го махна. Един нов коментар. Това па сега от кого е? Николай Шматков загражда и... Какво означава да заграждам въобще? Нещо Тесли имаме? Мале, още един нов коментар. От те до Уе. Има игра. Хора, не! Тя ми е братовчетка! Още един нов коментар. Оле, защо всички го коментирате? От Георги Турбото. Опа, тонка играч, ауп. Хора, тя буквално ми е братовчетка, спрете! Вау, още един нов коментар. Каква изненада. От баба ми! Ето я бе, баба ми. Тони, бабо, гадже ли си имаш?